Памето барабар с бебетата. Ма къде едно, нали беха четири? Дава го е. Уж ще го гледа, че го. А, да, точно така. Пами си е. Памито. Бебе малко ти. Колко му е там? С всичките момчета, май ти си една мома с толкова жора тук. А? Кое беше Ромео? Е, това ли е Ромео? Не знам. Май това беше Ромео. Ромео, Марко и аз не помня кой беше. Кой беше? Не, не, мръсни се. Не. Тая бе не прескача дома. Коя? Ела, Пами. А щом съм си сложила подписа и печата съм на нея, няма в това. Ама не мога. Обяснява съм Джеймс. Джеймс? Кой го измисли Джеймс, де? Не знам. Явис? Може би момчето дед го е спасил или... Не знам. Памитко, кого мамо ми ти правят? Блъцкат ми те мети. Мамо, познах я. Ойде, готова е. Чули?